Foco suarga mama мяма. Кратка презентация за тебе. Аз съм Стиляна. В Сдружението участвам от 2 години. От 2022 година съм в редиците на Сдружение Обединени български власти. Значи в Сдружението ние сме всички хора, които желаем доброволно да си дадем част от нас, от нашата сила и енергия, да работим съвместно заедно в една кауза в името на нашия етнос. Какво точно означава за теб етноса ни? Какво означава за мен етноса ли? Етноса ни, това съм аз. Това е моето съществуване, това е моето аз, защото аз съм човек от този етнос. Защо хората трябва да изберат Сдружение Обединени български власти? Защо Сдружение Обединени български власти? Защото това сдружение иска да обедини абсолютно първо хората, да се съберем между нас и да се обединим от нашия етнос, да се сприятелим или да се обединим. Защото нашите хора са разпиляни, много млади хора не се познават. Първото нещо, което е да направим крачката към събиране на нашия етнос, обединяване между нас и обединяване на ние сме една етност, един народ, с един език, с едно религиозно вярване и едно обединяване между нас като хора. Първото което. Огорчена ли си от това, че няма съмишленици в действията, които вършите като сдружение? Мога да кажа да, че съм огорчена, но не до толкова, защото в рамките на една, така мога да кажа, година все пак не е много. И след като нашия народ, нашия етнос беше толкова първо разпилян, второ не знаеш кой е, трето не знаеш за какво да се бори и как да се самоопределя, после след като си в пространството има и много други сдружения или течения, така да го кажа, които в същото време разбутват самите хора, мисълта и съзнанието на хората, хората трудно успяват да определят къде да отидат. Огорчена съм, защото все още това, което имаме като членове, нали, които вярват, са малко, но по същото време съм радостна, защото все може да се каже като един напредък, защото има доста, които вече вярват, знаят и успяват най-малко да се определят и да повярваха в това сдружение и поеха, нали, гласуваха доверие на сдружението. И мисля, че нещата ще се получат с още малко време. Не е много критично, нали, така че огорчена съм все още, че трудно вярват, но в същото време съм и радостна, че има хора, които повярваха. Какви са твоите виждания за това сдружение в бъдеще и твоите мечти? Какви са моите виждания и моите мечти? Значи, моите виждания, кои са и кои бяха. Когато аз постъпих в това сдружение, както го каза, лично аз, преди да постъпя в сдружението, моето огорчение, което аз почнах да слушам и когато вече така комуникацията, Фейсбук, групи разни, нали, така почнах да навлизам, аз разбрах, че младото поколение на моя етнос не знае кои са и как да се определят. Това беше един голям проблем, дори защото последните 30 години, тук ще бъда доста дълга може би в отговора, последните 30 години нашия етнос влезе в една друга графа, в една дискриминация, която аз в бързината и темпото си по-не усетих, но разбрах, че много наши млади, това беше една част, която много ме потресе и това ми беше първо една посока, която ме накара да тръгна в тази посока. Значи така разбрах, че едни млади момичета, които са висшисти, които ни трябваха за някаква, търсих млади висшисти. И когато попаднах на една следа на млади висшисти
от нашия етнос, и то момичета, това не съм го споделила до сега с никого, се оказа, че тия момичета са женени за българи и вече имат семейства, но не смеят да се казват, че са наши влахтини родорез, защото семействата, мъжете им са българи. Той нещо мене ме потреси до дън душа, защото в един момент ние имаме хора, които трябва да си променят самоличността си в семейен аспект, да се прикриват, за да не бъдат дискриминирани, и защото може би са се чувствали дискриминирани като етнос, и те прикриват това и в един момент техните деца няма да знаят въобще кои са, а пък има и нещо друго. В един момент на истината на живота, след много години, когато човек вече остарее и когато вече хубостта замини или близкостта между съпруг и съпруга, и когато има едни скандали, те ще бъдат тогава наистина наречени от самите си съпрузи с другите имена, с расистското, което е също много болезнено. И в един момент по самите фейсбук групи аз почнах да чувам как млади хора почнаха да казват: ние сме купанари, говорим купанарски език. Други казваха: оне са родари там, те не са от нашите. Това беше нещото, което мене ме потреси, и разбрах, че нашето поколение не знае как да се определя, младото поколение, не знае кое е и не знае всъщност същността на неговия корен. И това ме накара да почвам да размислям как мога да бъда полезна на тези млади, на този етнос, да си отплатя грешките, които може би докато бяхме млади трябваше да се борим в тази насока, което аз призовавам много млади да го направят сега, и да покажем на тия деца кои са. Това ми беше моята идея така. А като мечта спрямо сдружението, аз искам да станем силни. Да се докажем като етност и да имаме тази сила в нашата държава, дори като да сме навсякъде, вече да няма дискриминация спрямо нас като етност, да се знае, че ние сме първо сме български граждани и гордо, с любов говорим за това, че ние сме българи. И другото, че ние можем да определим нашия етнос, по майчин език, там, че сме власи. Права, тия хора, нямаме асистанти, нямаме хора от нашия етнос в по-висшите инстанции, за да погледнат нашите хора. Аз и мечтая да имаме хора от нашия етнос във всички висши инстанции. И когато стане въпрос за наши болни, бедни деца, които имат нужда да продължат образование, кадърни или пък стари хора, които трябва да им се подаде ръка, да имаме хора от нашия етнос, да им помагат. Това ми е мечта и мечтая сдружението да бъдем част от тая сила. Да стигнем до там, сдружение Обединени български гласи, да бъдем част от тая сила. Апел към хората за обединение? Аз от крайно време казвам, че хора ние трябва първо да се обединим между нас, да се обичаме, да се уважаваме, да си подадем ръка, защото ние сме едни братя и сестри, власи, родари, лодари, нямаме никаква разлика между нас, да се обичаме, да се уважаваме, да се хванем всички за ръка и да поемем под най-тежкия път, който ни предстои от тук напред, да се определим в нашата държава като един хубав и стабилен етнос и да си помагаме всички заедно между нас. Това е моя апел. Било е лидери, било е хора. Стиляна, благодаря ти за интервюто. Мерси.